Здравейте, аз съм Маги, а днес е поредният ден от Vlogmas. По този повод съм решила да ви покажа нещо много вкусно за преди сън, тъй като в момента часът е 8.15, ще го видите малко по-късно това видео, но ще ви покажа моето любимо мляко с какао с много вкусни добавки, които ще допринесат за коледния дух. Ето и какво ще ви трябва. Това са всички съставки, които ще използвам. Естествено, вие може да добавите още нещо по ваш вкус. Шоколадови порички, кокосови стърготини, шоколадови пръчици, какао без захар, канела и бисквитка по ваш избор. Моята е с джиндживил и какао. Малко мляко, малко повече вода, сметана, любимото ми нещо, и естествено коледна чашка, в която да съберем всички тези неща. Почваме с загряване на водата. Аз използвам кана, но това може да стане и на най-обикновен котлон. А и да, познахте, това е блендера, който ползвахме с Дан за смути челенджа. Видяхте вече колко ми е хубава чашката. Да, това е дядо Коледа, който седи на главата си. Във времето, в което водата се загрява, ние ще приготвим чашката, като я напълним с какао и с канела. Тази стъпка сега е по избор, но аз лично обичам да си натруша вътре някоя шоколадова бисквитка. Ако в нея има парченце шоколад, още по-прекрасно. А ето как изглежда вътре всичко. Прави ли ви впечатление, прилича на Симба? Наливаме водата в сместа и започваме да бъркаме сериозно. Брат ми Апи винаги си пресява какаото преди да го сложи вътре, но ето че аз забравих да го направя, а идеята не е хич лоша. Следващата стъпка е млякото. Не сипвайте мляко догоре, защото все пак искаме да ни остане място за сметаната. Сигурно се питате защо ползвам и вода, и мляко. Лично за мен, така шоколадовия вкус изпъква повече, отколкото млечния. Следва най-прекрасното нещо на света – украсяването. С сметана и с шоколадови пръчици и стърготини. Вау! Боже, колко е хубаво! Тук човек може да се развихри. Естествено, развихрането води до страшно много буклуци отстрани, но предполагаме, че сте се досетили. Затова сложихме и бисквитка отгоре, а сега бучваме и две порички. Мисля, че изглежда великолепно. Това, което остана от бисквитката, ще бъде оползотворено, естествено, докато си пробвам коледната напитка. Много хубаво, че ще го пием това нещо вечер, но аз калориите не си ги пестя, особено по Коледа. И се оказва, че коледните поръчки са се разтопили, но искам да ви кажа, че това не ги прави по-малко вкусни. Взех си сламка и мисля, че е време да пробвам. Нищо ново под слънцето, хора, това е най-гениалното нещо на света. Няма как да мине тази работа без брат ми да е пробвал. Естествено, той не само че пробва, ами ме и ощети с една поричка. Може би ми се полага. Загреваме с бисквитки от сметаната и... Нека си признаем, всички го правим. Да, и после съжаляваме. Това беше от мен, надявам се да ви е харесал. Аз продължавам да си пия.